Не знам защо хората толкова държат да ходят с колите си в мола, след като знаят какъв фат е влизането и излизането. Защо избрахте да дойдете с вашия? Защото бързичко трябваше нещо да купя. Но ако така и така сте се набутали на опашката за паркинга, ето ви една идея какво да правите докато висите в колата. Влезте, бе, приятели, на Болерон БГ или в приложението и си направете застраховка. Може да е каско или гражданска за колата. Човек ги забравя тия неща, особено по празниците. Или ако ще посрещате извън България празниците, където също е така, но това е друга тема. Направете си застраховка пътуване в чужбина. Точно така. Или, примерно, защото вие сте в паркинга на мола. Всички коли работят, остават ви 15 минути преди да се отровите и да умрете. Застраховка живот. Ами да, и мислиш за хората, които ще останат отвън близките. Или вече си се озверил. Так, каско. Да! И нещата си стават. С Болерон всичко става толкова бързо и лесно, че като се замисля, сключването на застраховка няма да ви запълни достатъчно дълго време за опашката на паркинга. Затова първо си направете застраховка, после изгледайте един епизод на Neofficial и после и по-важно един епизод на Вили Вуцов. Ден да дойде, друг да мине, ама той другия ден е по-лош от предния.